Колкото знаем, във връзка с расистските обиди бяхте тук, да ни кажете повече подробности, какви обяснения дадохте пред комисията? Ми, дадох съответните обяснения, че сме предприели каквито мерки можеше да направи като реакция клуба. Знаете, че матчът започна с призив не на расизма, на целия стадион, на лед системата беше така предупредени и помолени привърженици да не се подават на евентуални провокации, ако има или нещо друго, но за съжаление е отразено в докладите и съм обяснил това, което зависи от клуба, че сме предприели всичко, което може да направим, но от тук нататък вече дисциплинарната комисия какво ще реши, аз не мога да. От началото на сезона не можете като че ли да се справите с проявите на феновете? Еми факт е. Факт е, че за съжаление в негативна така класация сме на първо место и по най-много глоби, и по най-много така санкции, които сме претърпяли за наказание от лишаване от домакинство. Така че, за съжаление, всичките, които ако наистина обичат Левски, трябва да си направят изводите с обичта си наистина да не е повече от това, което носят като негативи в момента, така че съжалявам, че пак сме на дисциплинарна комисия, вместо да сме на други комисии по по-добри поводи. Георги Иванов нападна БФС относно тези постоянни глоби, обяви, че Левски е най-наказвания клуб. Вие ще защитите ли неговото мнение? Няма какво да защитавам неговото мнение. Фактите са такива, че Левски е най-санкционирания клуб и като суми и като брой на наказания на лишаване на домакинство. Сега не искам да коментирам дали всичките наказания са правилни. Ние единственото, което държахме, е да има една справедливост и така критериите да са еднакви за всички клубове. Когато има санкции и наказания, те да са еднакво за всичките клубове, не да избирателно да се търсят различни причини за ненаказване на някои спортно-технически лица или клубове с това, че не е отразено в доклада, че не са разбрали, че не са видяли, докато за Левски всичките нарушения се виждат и се, така ако не се виждат, се доподсказват и не искам да се оправдаваме. Явно, че има какво да работим, но за съжаление нашите усилия не дават съответния ефект, защото фактите са на лице негативните, за съжаление. А трябва ли да има ръководители на футболни клубове в изпълкома към БФС? Това е въпрос, който не искам да взимам отношение. Мисля, че и Боримиров, и всичките, които се изказаха по този въпрос, взеха някакво отношение. Аз съм по-далеч от тия въпроси и не искам да взимам отношение, но мисля, че не е справедливо. Господин Божегов, как ще се справите с финансовата криза в клуба? Не е тайна за никой, че наистина имате проблеми и една евентуална глоба също ще утежни още положението. Трудно. Трудно се справяме и, за съжаление, ето това е поредното така негативно положение, в което изпадаме с евентуална глоба, ако ни се наложи. Тя ще е много сериозна. Ако можете да допълня въпроса, първо, прави ли сте сметка от началото на този шампионат, на колко общо възлиза, предполагам като финансисти, правите такива сметки, колко общо възлиза всички? Около 90 хиляди с картоните над 100 хиляди на футболистите. И в допълнение на това, можете ли да кажете до кога финансово може да издържи Левски само заради тези глоби? Това аз предполагам и вие ще потвърдите голям дефицит за клуба. Абсолютно. Трудно издържаме. Както виждате, това се отразява на издръжката на функционирането на клуба, при положение, че първо от една страна плащаш глоби, от друга страна си лишен от приходи, които са от порядъка на над 100 хиляди минимум пропуснати ползи от реализирани приходи, така че санкцията в момента е доста сериозна от порядъка на над 200-250 хиляди, които клуба търпи като санкции и пропуска като ползи, които може да се инвестират тия средства в издръжката на клуба, така че са много сериозни. Само да уточним, тези 250 хиляди лева са абсолютно всички санкции, плащани към Български футболния съюз от началото на шампионата, така ли? Не, санкциите към футболния съюз са от порядъка на
Не знам каква ще е санкцията сега за този до матч. До момента са 82 000 към клуба и още към футболисти към 12 000, някъде към 100 000 лева са санкциите общо, които клуба дължи на футболния съюз. А какви са пропуснатите ползи, аз не мога точно да кажа, но от порядъка над 120-130 хиляди, имайки предвид, че изпуснахме мачове, които се очакваше да има по-добра посещаемост и евентуално приходи за клуба. А тези 82 хиляди са само заради санкции за прояви на феновете? Да, да. Другите са за футболистите, как? Отделно са футболистите, картоните, които са над тези 82 хиляди. Добре. Може ли само да кажете към момента какво забавяне имате като заплати към футболисти и служители на клуба? Имаме две заплати забавени в момента.